По време на представянето на книгата, вие споменахте така един термин, който на мен ми хареса – протофашизъм. Искам да задам един въпрос, който засяга както първите дни на преврата, свързани с очевиден и, мисля, че в голяма степен доказан червен терор с буквално, може би, хиляди жертви. Да. Дори някои хипотези смели стигат до десетки хиляди такива жертви. Доколко можем да говорим в България за точно този период, 23-25, а и след това до преврата септемврийския през 44-та комунистическия преврат, доколко можем да говорим на практика наистина за съществуване на фашистския режим в България, фашизъм в България? Дали сте изследвали този въпрос и как той се относим към първите дни на терора и към процеса, нали, 52-3 година, за който вие пишете в книгата си? Така, книгата има цяла глава посветена на фашизма в България, точно този период 23-25 година. Каква е голямата разлика обаче в двата периода по отношение на жертвите? 23-та и 25-та година имаме гражданска война. Значи, това директно можем да го заявим напълно. Има въоръжена съпротива срещу установената власт, международно призната власт. Защото от 9 юни това, което се нарича преврат, то е признато от цяла Европа. За новата власт е законно установена. Разликата от периода след 9 септември е, че през 9 септември в България, над 9 септември фактически, новата власт и в идните няколко месеца, когато се развива тези червени септемврийски нощи, както се нарича в историята, тогава няма гражданска война. Съветската армия е тук на нашите граници, новата власт е спокойна, отсреща няма въоръжена съпротива, горянското движение ще се породи чак след няколко години. Така че тук няма това, което да предизвика тези репресии от страна на новата власт към собствените си поданици. Това е голямата разлика. Тук има една власт, която упражнява репресия към гражданите на България, докато през 23-25 година едни хора правят въоръжена борба с жертви и властта отговаря със същия въоръжен начин. Това е разликата. А доколко е приложим буквално този термин фашизъм, въпреки очевидната държавна репресия в състояние на военно положение, както вие казахте, състояние на гражданска война, доколко той е приложим, все пак ние сме имали относително свободна преса, относително висок политически плурализъм по това време. Не е ли по-правилно да говорим за по-скоро авторитарно управление и наистина, както вие казахте в представянето, държавата е извадила пистолета, защото сме в военно положение и когато има извадено оръжие, често се стреля, да. А не за чист фашизъм от италиански вид или национал-социализъм от, нали, от германския, значи, по-германски модел. Да уточним, Мусолини става диктатор, мисля, че той само се обявяваше с такъв началото на 25-та година или началото на 23-та. Деветоюнската власт на Цанков идва 23-та година. От нейното начало, до като Цанков слиза от вас, началото на 26-та година, ние не твърдим, че има фашизъм в България. Фашизмът е термин, който се поражда доста по-късно във вида, в който ние го познаваме. Фашистското движение в Италия от края на някъде 18-19-та година, но до 24-та или 25-та, просто не помня кой от двете години, в Италия съществува демокрация. Тоест, ние не сме открили Америка. По никакъв начин. Ние твърдим, че фашизъм в България, говорим за периода изцяло на Цанков, не е имало. Това, което се говори за репресии, за насилие, за убийства, да, може би го имало, но бил в условия на военно време. А война никой не спори кой кого убива, той е война. Всеки гърми срещу този, който ще го убие. Да, евентуално се търсят двама престъпници след това, нали, постфактум. Може нещо да се търси в тази връзка, но за целенасочено упражняване на диктатура в едно спокойна държава, това не можем да говорим. По абсолютно никакъв начин. Така че това е нашето мнение. Благодаря ви.